Здравейте, днес Европейския парламент имаше дебат, който беше изключително важен. Той е свързан с бъдещето на Европа. Той е свързан с това какво прави Европейския съюз, за да запази финансовата стабилност. И това е въпрос на всички нас. Много е важно европейските институции, Европейския парламент, страните членки, Европейската комисия да работят в една посока, да бъдат достатъчно решителни и да гарантират, че тогава, когато някои страни имат проблеми, на тях ще им се помогне. Да гарантират, че тогава, когато се поставят правила, тези правила важат за всички. Ние, българите, сме минали по този път. Знаем по какъв начин се работи, знаем по какъв начин се изпълняват условия и всяка една страна трябва да е готова да направи същото. За мен е важно Европейския съюз да предприеме много по-активна и по-силна политика по отношение на Гърция и на останалите страни, които имат нужда от подкрепа в момента. За мен е много важно европейската солидарност да се прояви като общи действия на страните членки. И тези действия да бъдат насочени към финансова стабилност, към създаване на работни места, към нов тип икономика, към нови технологии. Това е пътя, по който Европа може да върви. Всички гласове, които се чуват и от страни членки за разпадане на европейската интеграция, за национализиране на решения, за взимане на решенията на национално равнище и отделния път на всяка страна членка, не е добър. И България трябва да бъде една от най-активните страни в Европейския съюз, която да настоява за общите политики, която да настоява за това, че 500 милиона европейски граждани би трябвало да имат общи интереси, общи цели и общи задачи в европейската интеграция. Ние сме по-силни тогава, когато Европа е по-силна. И мисля, че страните членки имат много още да направят в това отношение и техните лидери би трябвало да бъдат много по-активни за осигуряване на финансовата стабилност в Европа.